микрофона да пуснат. Ние съвсем леко и тънко ще изпееме едно парче, дето никой не го е чувал до сега. И това е народно творчество и понеже ние сме народа, айде поддържете ни малко така отгоре и айде! Не, без микрофона. Аз като ви гледам, аз ще трябва да и се почне ви дай микрофона. Ще стане страшно с микрофона. Амплък на живо. Готови ли сте? Петима станете. Ле. Започваме... Гостите, не бягайте, заключили сме вратата. Един диджей му дадат микрофона. Значи почваме. Трън! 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 Попе! Трън! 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 Попе! На самбал, соле, картон, квартет, квинтет или там каквото беше. Аплодисменти, а ние продължаваме с едно музикално желание леко компанията, което ще бъде